Астрономическата есен започна, но бургазлии все още не са закрили летният сезон. Плажът още привлича хората, които търсят спокойствие, тишина и кротките вече слънчеви лъчи. По ивицата спасители няма, вишките пустеят, но плажуващите пък вече и рядко се къпят, а повечето се препичат по пясъка. Оказва се, че морският бриз и есенното слънце са безплатната и изпитана рецепта за мнозина за бягство, динамичното ежедневие и всекидневните грижи. Лекарство срещу ежедневния стрес, безпаричието и проблемите. След работа идвам на плажа да мога хвана последните лъчи и така. Днес съм готов и за есента. Жених съм на есенния плаж. И спокойствието. По-хладничко, не е горещо. Тук далеч от политическата шумотевица и предизборните обещания, останали насаме със себе си бургазлии, имат време не само да отдъхнат, но и да си дадат сметка какво ги очаква през идващата зима. Нови и по-високи цени на топлото, на храните, на тока и да решат. Или да заровят главите си в пясъка, както казват правили щраусите, или да помислят добре преди да застанат пред изборните урни. Ето и за това служи бургаският плаж.